скъпи на сиренето, ефтини на картофките. Аз съм Мартин Карбовски, вие се намирате в YouTube канала на Мартин Карбовски и имам една кратка, както винаги, едноминутна лекция, в която не знам дали да ви помоля за помощ в Revolut и в PayPal, но искам да ви кажа нещо много важно. Отново ще говоря за партийното гласуване. Прави впечатление, че хората, обикновените, са изключително жестоки в социалните мрежи и като отношение, и като мнение, и като подигравки към кандидати за политическия живот и за властта, които досега не са имали какво? Не са имали достъп до обществени средства. Обществени средства. Хора, които, помислете, обществени средства какво е? Хора, които никога не са имали достъп до обществени средства, са омотани в жълтата паяжина на жълта преса, на капиталци, учително и шоуто на Слави Трифонов е мачкало. Хора, които няма причина да бъдат мачкани на тема, абе то не става. И се оказва, че човек, който не е бил във властта, е подигран, изгонен, съсипан, остракиран, а то, който е бил във властта, който е властта 20 години, за който се знае абсолютно всичко, вие го благотворите, целувате го отпред, отзад, а не виждате възможността да го смените. Защото какво? Ама той го знае какъв е. Наистина това е идеята за кърлежа, който ви смуче и вие се чудите какъв друг кърлеж ще дойде. Ако сменяхте на време, по-често, управляващите, те щяха да се научат да се пазят от онова, което непрекъснато не се случва. Да бъдат разкривани. Трябва да има смяна във властта. Трябва да има смяна в редиците на хората, които се занимават с обществени средства. Трябва да има тотална смяна в хората, които правят европроекти, които харчат големите пари на Фриц и Мишел от Европа, европейските данъкоплаци. И е много смешно, че хора, които никога не са имали достъп и едва се справят с живота и с работата си, ще кажа като нас, ще кажа като Светлио Витков, ще кажа като всеки нов кандидат, който излиза пред вас, вие започвате да търсите на тия хора под вола теле, троловете ви обработват, медиите ви обработват, жълтите преса ви обработва, големите телевизии ви обработват и вие се превръщате в част от играта, която се играе срещу вас. Много е просто. Няма да кажа добър ден на Светлио Витков, защото той човек, какъвто и да беше, той е някакъв панкар и някакъв певец. Какъвто и да беше, той досега вас с пари не ви е откраднал. Не ви е прецакал, не ви е пребал. Защо последните 10-20 години, онова, което пишете на Витков, той и за мен и за всички други се отнася, кой ви научи на това, че човек, който не е имал достъп до вашите пари, до вашите данъци, да управлява дори, да управлява вашата кочина, дори не е стъпил там, защо той и как той заслужи едно отвратително пренебрежение? Окей, не го избирайте. Но аз говоря наистина за отношението, пренебрежението, подигравката и мани го тоа. И ще ви кажа защо и с това завършвам това встъпление. Някой написа преди време, Бриго Аспарухов, свързан със Светлио такова, после, еди, кой си каза в едно, Мичеслави ли го каза, Мерцедес от субсидията, почнаха се шеги на тема субсидия и така един обикновен човек, мой приятел разбира се, решителен, според мен е смел, според мен е доста отговорен човек, не успява дори да помирише възможността да участва в политиката. Да участва наистина. Да отиде там да ги разсвърля, да отиде там да ви разкаже, да отиде да ги препсува поне. Как сравняваме един неспособен Светлио Витков като политик или един изключително способен кандидат на ППДБ или изключително способния на какво? Борисов, примерно. Това мене ме хваща вече страх и ми настръхва косата. Живота ми минава в едно оплитане на мрежи, които са около читавите хора. Така го виждам аз. Ако искате, вие ми разкажете другата история в коментари. Мрежа, паяжина около читавите хора, създадена от големите вестници, официозните медии, жълтите преса, троловете, всичко това, което е Фейсбук. А от другата страна имате, няма да кажа жертва, но имате човек, който е сам. Как да се защити от тая леняна вълна? Какво да направи? Това е защитната ми реза Светлио Витков, който го виждам, че се мъчи, продължава, пак се кандидатира. Аз, ако бях до сега на място, щях да препсувам, защото и двамата обичаме да псуваме, и да се откажа.
И тук това не е смешно и дори не е вече цинично. Това е изключително тъжно. Аз не ви казвам да гласувате, няма да ви кажа гласувате Светлин Витков. Но разбирате ли каква, в каква схема ви вкараха? Хората, които никога не са докосвали обществения ресурс, те са най-подиграни. Те са най-остракирани. А боготворите, как се каже това? Тулупите. Боготворите тулупите. Просто то се вие стихотворение има за Бойко. Сега има стихотворение и за Пеевски вече има стихотворение. Аз смятам, че в момента българите са под робство. И те това робство си го избират всеки път на избори. Едни не гласуват, други гласуват така. И най-смешно, като тия пишат, вярвам в ГЕРБ, вярвам в партия. Вярвам в партията. То се върнаха тия старите времена. Добре дошъл. Правим този жест в последната седмица, където можехме да изкараме пари, другарче. Може. Да, обаче, нали, той се обади и вика, не имам това. Ми, добре, като никой не има в край. Всички идват и викат, имаме идеята да запазим идеята да освободим България. И така. Не е иначе от любов от политическа екзотика, и той дори вече не го смятам за политическа екзотика, а за една изучителна политическа биография. Ако някой опише неговата политическа биография, ще се види колко удара понесе той от свои и от чужди, за да може да седи тук и да вика, мама ви стара. Заповядай ти си да препсуваш. Псувал съм достатъчно и ще продължа да псувам, но не е най-важно да псувам, защото псуването обикновено е безсилие да направиш това, което искаш, или невъзможността да направиш това, което искаш. Темата ще я продължа много, много бързо и много кратко, ще гледам да съм кратък в изложението. Най-лесно се бие, начинаеш политик наистина с вестник, но вестника като вестник не е само един вестник. Ако някой си мисли, че нещата не са организирани, мисля да кажа, то не става, защото то не е много, не го слуша главата, не е послушен по-скоро. Не е послушен, а който не е послушен, не си играе с нас. Ние си играеме всичките заедно. Играеме си БСП, ГЕРБ, всичките партии големи играят заедно. Ако някой не го вярва това нещо, значи е пълен идиот. Ако някой си мисли, че е от Възраждане и не играе заедно с ГЕРБ и не играе заедно с ДПС, е пълен идиот. Трябва да ни оставиш някоя надежда, че ако има хора, които... Ако някой си мисли, че от БСП не играят с ГЕРБ и с ДПС, е пълен идиот пак. Вижте, има една много проста истина и аз съм живия пример за това, че когато човек опита да промени системата, която да допусне човек, който не е политик, не е от кадруваните политици, които са издигнати кариеристи, той не бива допуснат до политиката. Защо? Може да стигне 1%, 1% и нещо, след това започват. Брила Спарухов, ожениха ме за Брила Спарухов, за дъщеря му по-скоро, те сега други се женят по мъжки, които ще управляват. Мерцедес, субсидия и започна да се бие, ама тенденциозно. Едно, две, три, едно, две, по всички медии. И мен ми е забавно. Отначало нерви, няма значение нервите и унижението, но мамо, стара, не ви ли, немате ли малко акъл? Да разберете едно нещо, че ама аз не харесвам Пеевски, не харесваш Пеевски, ама четеш медиите и му вярваш, така ли? Не харесвам Капитал, не харесваш Капитал, ама ги слушаш, о, те са много, много разбират от икономика, страшни са от икономика. Така че системата не допуска случайни играчи, които искат да променят работата на добре смазаните зъбци. Защото това е в Общински съвет, така е. Столичен общински съвет, ако някой си мисли, че има партии, малко прехвърлям, за местни избори да обясня, че няма партии. Там има една партия в момента и преди 4 години и с последните 8 години, 12, това се казва партия ГЕРБ. Всички други са послушници на партия ГЕРБ. Който не иска да е послушник на партия ГЕРБ, не си играят с него. Демек, то оставим във ъгъла, гласувай, не гласувай, оправи се там. Ние си имаме нашето мнозинство и ти не ни трябваш, но ни трябват мнозинство като БСП, трябват ни демократичните реформаторския блок, които дори като се разпадна реформаторския блок, те си останаха реформаторски блок вътре. Трябват ни всичките тези партии, защото те вътре уж скачат на ГЕРБ, но реално те гласуват или докладите на ГЕРБ, или когато трябва да мине определен доклад, те отиват до туалет на организирано. Примерно 7 човека
от БСП ги няма и са в туалетната. БСП ми казва, че е пробита в София, категорично от ГЕРБ. Разбира се. Да. Какво мислиш тогава за Ваня, която излиза? Нищо не мога да кажа за тази дама. Изгледах няколко интервюта. Да ви кажа, от 2011 година явяването ми за президент, до сега така съм доста активен, на всички избори участваме. Нивото е толкова ниско, че в следващия момент мисля, че на последвали избори могат да изкарат хора, които са от... Не ме, магарета, той го каза. Да, магарета или хора, които са в областта на... Абе, всъщност трябва да изкарат наистина, да ти кажа, Мартине. Магаре. Не магарета, братята роми. Защо го казвам? Как да ги изкарат? Като сега ще кандидат. Кажа, да разбереш ми, да. Да свържеме управлението с изпълнителите. Кой работи в София? Кой работи? Кой е реалният човек, който слага плочките? Който ромите. Слага жълтите павета? Ромите, циганите. Кой асфалтира великите инфраструктурни магистрали? Скъпите. И скъпите. Да. Кой? Пак братята. Пак братята. Кой чисти София? Братята. Братята роми. Кой слага цветенца? Да. Кой? Значи, ако ги няма братята роми, ние сме загинали като столична община, защото те са хората, които работят реално. Защото, на терен. Само да добавя нещо, и затова милионите, да има... милионите за един ремонт се прибират от тия горе или по посредници, първо по фирми се вършат горе, а долу ромите работят за 100 лева. И се чудите после защо не е добре асфалтирано, защо не са наредени плочиките. Защото те това не са специалисти. Тук коментирахме с Ростин Василев, че плочките пред Фантастико са наредени супер. Значи има кой да ги нареди. Yeah. Обаче, когато става дума за пред парламента, взимат двама роми и едно детенце там, нали, за да може да го докладват. Тъжно е. Това е тъжната истина. И да ви кажа, не виждам някаква промяна, тъй като в столична община си работи той като един валяк, който си върти и си работи. Сега, някой да обяснява... Не е валяк, да им го обясня на зрителите. Той е като банкомат, който работи наобратно. Изваждайки кинтите и ви ги прибира и върти вътре. Да. Вие си мислите, ето, въртат се парите. И в тази връзка, да се върна на столичен общински съвет, да ви кажа, битката за кмет е изместена от медиите не случайно. Защото първото, което казвам от 2011-та е образование политическо. Образовайте се политически, защото кмета е изпълнител. Да. Той не решава. Общинския съвет е публичният орган, който решава. Да. Той решава. Реално битката за кмет поставяш някакъв кмет. Но той е директор. Изпълнителният съвет на дружеството, общинския съвет. Не е СЕО-то, ами е това. Той е важен. Да. И всичките дебати, които са за кмети, това не е важно. Ако кмета няма поддръжката на мнозинството от общински съвет, той е със свалени гащи, намазан с вазелин и... Не, стоп. Да. Много е важно да разберете... Съжда, но е така, и така ще бъде. Да говори такива ред, тя се забравя мисъл. И така ще бъде. Ако господин... Искам да провокирам пак зрителите. Да. Колко имена на общински съветници знаете? Няма значение от която и да е партия. И на депутати. Напишете някой, който знаете, без да гугълвате. Всъщност това са тие, които са общински съветници, поставени от ГЕРБ на първо, второ, трето, четвърто място. Тие са най-важните. Те командват после парада вътре. Yes, sir. А освен това, точно тия хора се оказаха и част от някакви бордове. Прошко, примерно, който преди време съм гласувал тук за кмет. Той сега е пак в някакъв сините. Борд. Да. Този Борис Бонев също е в някакъв борд. Борис Бонев в борд, да. Иначе излиза Васил Терзиев и казваш, няма да им дам възможност да са в бордове. Ми даде, ма ти си с Борис Бонев, който е в бордове. Което е много странно, защото Борис Бонев трябва да е в група, за да влезе в борд. Значи политическата група има право на борд, той няма право на борд да участва. Ето, много неща, които не знаете. Но, не, наистина ти го казвам. Не знаеме, да. Да, не знаеме. И има основния проблем. Имах две интервюта кратки, в които нямаше време за изложение, тъй като водещите гледаха много бързо в мета, в който нали, стане напечен. Веднага прекъсваме. Не, дами и господа, общинският съветник, след като бъде избран, той не може да бъде мръднат. Политическата партия няма инструмент, с който да го отзове. Да. И да го махне. Няма такъв. Той за кмета ме така. Демек, влизайки вътре в общинския съвет, общинския съветник става вече независим. Доколкото зависи от него или и от корупцията. И ако БСПара гласува с ГЕРБ, те не могат БСП да му кажат, не прави така. Естествено, че не може. И всъщност това е предпоставка за корупция. Както в столичния парламент, така и в
големия парламент. Трябва закон за местна власт и местно управление трябва да се промени, примерно за общински съветници. Не може. Партията праща човек и той си гласува там както иска. И всъщност, дами и господа, вие, когато излезе някакво решение на общински съвет, вие не знаете кой как е гласувал. Вас ви интересува. А, прието нещо там, майната му, кмета го обявил. Ако разгледате гласуването, председател... ще разберете на къде е потока на парите. Вътре е разковничето. И това е навсякъде, това не е само столицата. И това, затова започнах, като ви казвам, че ако си мислите, че политическите партии, които са управляващи и парламентарно представени, не играят заедно, те само се джавкат. И вие го знаете, но продължавате да вярвате на приказки. Който продължава да вярва на приказки рано или късно, джоба му ще бъде пробит. И то 15 години така върви. Да, София се управлява от ГЕРБ от 2 и коя година? 2003-та? Да, 9-та ли беше? Коя? Не, 9-та, Бойко вече отида в властта. Да, преди това беше кмет. 2007-та ли беше? 2 години? По-малко. Както и да е, това вече... Сетих се нещо интересно. Преди 4 години, защото ми казват, ама добре, спаси София са демократична България, ПП. И преди 4 години, много интересно, защото кампанията я следяхме на Спаси София, бях общински съветник и започна една кампания последната година, в която, нали, те са много, те са супер, всичко ще променят, всичко ще направят. Да, това прави впечатление. За Витко върви кампания, която е черна, пиарска, да, за Борис Бонов тогава вървеше... Да, колко са велики, колко са готни, да. Без значение, нали, сексуална ориентация и какви си обиди. Без значение, това, това са, да, това са без значение много тези неща. Без значение. Да, наистина. И обаче, когато се яви на изборите, аз се смея. През цялото време се смея, защото няма дим без огън. Няма кампания, която да е подкрепена, да е кампания с пари направена, за която да не стоят интереси. Казах, пичове, ама той е гот интерес. Викам, добре, дай да видим как се яви. В един момент той се яви на изборите, ако помните, сам, без листа. Е? Значи сам, когато се явиш без листа, и когато гласуват за тебе 40 000 човека, да, всички тези гласове отиват в коша, защото прага за влизане на един общински съветник е около 7 000 гласа. Да. Демек. Ма що не се кандидатирам аз, бе? Кво ми кандидатирай става? Се, защо? Не, няма, не иска нещо. Защото ще почне да Мерседеси, Бриго. Ще почне всичко, каквото... Освен това, що не си женен и за кой си женен? Но да ти кажа, когато обаче не се откажеш, идва другия вид, просто те няма. Социологически агенции, нямате. Еди къде си, нямате никъде. Да. Никъде не те съобщават, че въобще се кандидатираш, че въобще съществуват. Че съществуваш. И да ви кажа, от тези 9 социологически агенции, които са много сериозни уж, ами всъщност това са първите манипулатори на вота. Защото тези агенции още... Когато се... Самото начало. Говорят за ни двама, които ще ли, да, нали? Да. Те обявяват. Това са основните кандидати. Да. Това са основните 6 кандидати. Да. Добре де. Вие не си ли давате сметка, драги зрители и слушатели, че това са частни агенции. Значи, там колкото платиш, това ще кажат. И тук е частна агенция. Колкото платиш, това ще кажеш. Добре. Благодаря ти. И така си мислят те. Аз не съм плащал нищо. И така ще си го казвам. Точка. Що съм толкова любезен към тебе тогава? Каква кола караш? I don't know. Аз ти казах каква кола карам. Още миналото интервю ти казах каква кола карам. Ема миналото до тогава не се не, не съм я сменил. Аз не сменям колите, не ги сменям. Що така търна с субсидия, с Бриго? Наистина ли си женен или имаш и връзка с... Не. Каква ти е връзката с това момиче? Тук имам един дори мейл. Как се кажеш? Мария ли беше? Какво беше? Не, Мария ми беше гаджето. Тя се казва Светла. Аспарухова беше пиар глас народен 3 години, а преди това беше 2 години пиар на Светла and the Legends. Значи аз му се извинявам, но пак все пак ще му задам тия въпроси, защото ще кажат после той не му зададе въпроси. Не, така връзката е. Връзката с Бриго да... каква е? Никаква. Каква да ми е виждал връзката с Бриго? Го? Виждал съм го естествено. Къде? Как да не съм го виждал? Стоеше един път да си вземе внука, стоеше пред офиса Бриго. И аз казвам, нека влезе вътре човека да си вземе внука. Той човека стоя отвънка и казва, не искам да влизам вътре, защото такова. Това ми е виждане. Кой офис? Офиса на Глас народен, когато имахме офис. Едно време. Ама понеже някой негов роднина е работил за тебе, за така тръгнаха нещата. Да, работил е преди да бъде в партията. Реално за Светла and the Legends групата беше пиар 2 години Светла. Даже направихме 2. Тя беше пиар на групата. Да, на групата. Беше оттам, като ми штукна в главата, като погледнах
господин президента, тогава беше Първанов, и гледам този човек, се чуда, какво има повече от мен? Викам, що па не се кандидатираме за президент? Партия. Да, така че това е връзката със Светла, след което Светла напусна партията и в момента е някъде по пиарства, по не знам да. Къде. Това беше Бриго. Да, това е. Мерцедеса, субсидията който... колко беше? За последните години от това ли се издържаш? И субсидията беше от 2013 до 2016 и половина. Значи да. 3 години и половина. Та субсидия, отдавна те продължават да ни пишат, ей, ти още взимаш субсидия. Нали? Писал, никой не пита обидното, обидното отношение, вече дори не ми е обидно, не ми е и яростно, а ми е смешно, защото, виж, най-лесно е да плюеш то, който го сочи, а тълпата... Тълпата, наистина да го кажа, тълпата е проста. И като когато им посочат, някой им посочат, някой най-лесно е да крещат. Ама пичове, да ви кажа, тези партии, които са като ГЕРБ, като ДПС, като БСП, те взимат милиони. Милиони всяка година взимат по над 10 милиона. Твоите, ти сега и имаш някои стотинки да ги питали, от субсидия в момента. Не, това издържа, те отдавна се е свършил. Тя се свърши още... Още 2018 мисля, че 2017 аз държах да има някакви... Неща? Е, какво да обяснявам? Да и се къде? Обяснявам като да. Бития бит, другия такован. Край, като те подкарат медиите. Значи, казахме, социологията показва основните кандидати, след това, възоснова на това, че социологията посочи основните кандидати, медиите хващат основните кандидати и почват да ги разсвърлят по предавания. Да. И каза, това са основните кандидати, това са основните кандидата. Третия, този четвъртия, този петия, еди, кой си от 23-ма кандидата, показваме петима. Това ви е. А другите нямат шанс. Худа факис решил, че нямат шанс. Да. Кой решава това? Кой решава, че няма да. Шанс? Те сега не излизат и много изследвания. Последните сега, според мен, са чисто фалшиви, просто пиявски. Е, естествено, всяко едно изследване на какво се базира. Те ти обясняват пипалметрия. Каква пипалметрия? Не, то няма. Тебе някой да те е питал за интервю, да те е интервюирал да, за кой ще гласуваш. Познавате ли някой, който е да. Не, имат 1000 човека, всичките имат база данни, 1500 човека. Едни и същи си. Едни и същи. Не, точно. Така ще те познават. Има някои, които познават. Ами тогава е редно да се замислиме дали не се мислят изборите преди да започнат. Какви са резултатите. И да ги натъкмиме на там. Ти на кого си обиден? На никой, Марто. Аз не съм обиден на никой и продължавам битката. Аз ти го казах по една проста причина. Че отказвайки се от битката, се отказвам от себе си и се отказвам от вярата, че има надежда. Да, вярвам, че има надежда. Вярата, че има надежда. Но не надежда не иска. Не вяра, ни надежда. Не надежда не иска. Като ме видя от вратата, избегавам, а с 200 избегавам. Като няма мъдрост, не може да има нито вяра, нито надежда, нито любов. Това е истина. Мъдростта идва след образование, след опит. Но ако обществото ни вярва на медиите, че примерно този е добър, този лош, не. Най-гадният пример, господин Терзиев, който кандидат. Не го познавам наистина човек, може да е читав, може да не, I don't care. Но същите тези, които мен ме нападаха 10 години и обясняваха, че съм човек на 10, че съм и на комунист. И на червените, и комунист, и еди къв си. Същите тези, в момента в който се появи господин Терзиев, те застанаха зад него да защитават на амбразурата и се оказа, че този господин е спонсорирал Демократична България, спонсорирал доста демократи. Не, бе, това са партийни неща. Не са партийни. А самите не, избиратели е, защо? Не, има напълно... Това е гадното в цяла ситуация. Реш, като имаш медия, като стои за тебе медията, казваш, той е лош, той е готин. Обаче, истината къде е? И не казвам какъв е. Дали е, обаче не можеш да си лицемер. Този го набеждаваме, че от 10. Да. А идва човек, който реално е потомък на Деси и казват, ама той не е виновен. Да, какво толкова? Какво толкова? Демек, парите са важни, нали? Не, тук има един дребен детайл, който въобще не е дребен. Не е дребен. Ти казваш, партията подкрепя, ДБ-тата и ПП-тата подкрепят някой Терзиев. Mm-hmm. И те сигурно имат интерес, защото Терзиев преди време ги е спонсорирал, нали така? Точно така. Но хора, които не са видяли нищо от това спонсорство, те така наречете жълтоповетници софиянци, те защо? Те автоматично. Те автоматично, той е секта, бе, човек.
ДСБ е секта. Ти не го ли, всички го знаем. ДСБ е секта. Там да ти покажат и чедър. И се борят, и се псуват, и се превръщат в добоволни тролове. И не, викат, това, това с троловете е руското брутално. Влияние, да, руско, комунистическото не. Влияние, това и това. А в момента те имат човек, който на мене не ми пречи това, че някой дигнат от ДС. Да. А, че баща му е бил и чичо му там. Да се оправя. Но, но те не са принципни. Не, и то и, и е техният електорат, вместо да види как ДБ и ПП са тотално безпринципни, правят каквото им кажат. Те са като комунисти. Сега ще гласувате тук за против Сахаров, после ще гласувате за еди кой си. Мартин, социалистите в момента са много по-демократични от ДБ-то там. Той да ви го каже. Еми казвам ви. Да, дори дори в... ГЕРБ са по-демократични. Да, да, да. Тут няма нищо общо. Там е, дигаме тия са лоши, тия добри, ама хора, вие имате глави, бе, не дейте. Не се раздели, не раздели толкова рязко нещата. Тия са лоши, тия добри. В живота няма добър и лош. Балансьора, който е политика, трябва да бъде балансьор между доброто и лошото, между парите и интересите гражданските, за да, между капитала и интересите, за да може да се постигне някакъв баланс и да се живее в тенденция към по-добро. Да има дългогодишен взор или тъй наречената визия. Той се дразни, когато аз му съчувствам, пък и моето съчувствие винаги преминава и в лека подигравка на майтапи. Обаче, защо му съчувствам, искам да кажа. Поради проста причина, че това е обикновен човек, известен, знаете колко е щур, лут, необикновен. Знаете горе-долу колко мръсник мога да бъде Светлио Витков. Това е хубав въпрос. Колко мръсник, колко по-голям мръсник мога да бъде човек като Витков от тези, които имаха възможност да ви направят мръсното и вие да го изядете. Не. Много е просто. Просто е, да, така е. Ама. Да ти кажа, мръсник. Искам да те разплача, искам да се разчувстваш, искам да ви... Искам точно да ви вчера, вчера ми потекаха някакви, има някакъв вирус, надявам се да не съм уфанал. Не, трябваше да кажеш. Не, бе, глупости. Сигурно. Се виж как се оплаши. Няма, не може да се... Виж, това е каквото било, било, каквото... Въпросът е да се гледа напред и не вярвайте на лъжци, не вярвайте, не се ловете на едни и същи капанови хора. То е грозно. И чакаме, някой ще оправи. Кой бе, Костадин ще ви оправи от Възраждане или ще ви оправи? Що да ни оправи? Той, аз чакам този момент. Успя да пробие системата. Да, да, аз чакам то. Мислиш ли? Мисля, да. Добре, ще си говорим. Да, чакам наистина Възраждане, когато им пожелах преди две години. Това, че някой допуснат, не означава, че се е заиграл. Ти последваш вече стигмата на всички, на всички, които са леко така се заиграли. И то на същия принцип и тебе. Що ми и той играе политиката, значи вече е лош. Недей, избери поне един-двама, които да кажеш, тия са горе-долу. Няма, не може. А само ти си читав. Не съм аз само читав. Има от малките, има читави, само че в парламентарно представените, които растат нагоре, тя схемата е една. Дайте да ви обясня сега нагледно. Може ли да взема да нарисувам нещо? Дай ми е това. Виж сега. Нали, Дянко ви рисуваше пица. Да. Аз ще ви кажа как мислят контрольорите на общественото мнение. Значи, тук имаме хора, които са обичат соц. Демек, соц. Соц хора. БСП. Окей. Okay. Имаме хора, които мразат соц, които са били на извергнати. Антисоц. Добре. Друго кръгче за рисува. Да, това е, да, антисоц. Да. Тук са демократи. Демократи. А, седесари, бивши. Седесари, десари, каквито ще да са. От тук трето кръгче. Ние сме за България на три морета. Всичко ще направим. Националисти. Те се делят обаче, едните ние сме македонци, ние сме за това, другите сме, ние сме за това. Те се делят на няколко вида. Но кой ги представлява? Тук написа БСП, демократи. Демократи. Е, тук са Възраждане, ВМРО, добре. Атака. И то вече тия... Да. Да. Е, ми, в момента представени са Възраждане. Моля? В момента представени са само Възраждане. Как само? Представени. Представени са от различни прослойки, но наистина Възраждане обединява в момента всички. Да, добре. А, така. Другите, етносите в България, тъй наречената партия, която не е етническа, не е. Да, тя не е. Не е. Не е. Не е. Не. Кажи го пак. Не е. Не е. Значи, това е на българските мюсюлмани. Не е етническа партия. Не е етническа партия. Не, това са български мохамедани. Да. Мохамедани. ДПС. Е, все едно е религиозно. Тя не е етническа. Не етническа партия. Добре. Четири кръгчета нарисуваме. Така, сега почваме и с едни други по-малки кръгчета.
Пак 4. Да кажем 4. Тук обаче, значи, какво правим? Ако ти ги мислиш нещата, тия, защото са турци, с кой ще ги скараме? Ще ги скараме и с тия. ДПС се кара за Възраждане. Да, ще се скараме. Това за официално, пред публиката. Да, защото говорим, като си плюят един друг, тия дигат рейтинг и тия дигат рейтинг. Те ги наречените скачени. Да. Политиката. Скачени в политиката са и социалисти, и антисоциалисти. И антисоциалисти. Да, едните плюят, другите плюят. По този начин обединяват електората, сплотяват го и действат. Да. Окей, до тук добре, нали така. Обаче се появява, примерно, една партия, която се казва ГЕРБ. Тя е към тия, тя е антисоциалист. Тя е уж антисоциалист. Така само, че когато тези антисоциалисти, тяхната форма, партийна форма, почва да губи почва. Да. Демек, СДС-то се спихва. Спихва, превръща се в ДСБ, ДСБ-то обвладява, после спихва, то спихва. Да. А така и лека порка. Това нещо се превръща в ГЕРБ. Обаче тук остават някакви остатъци. Да. Не бе, това си е ГЕРБ. Ето това нещо се обединява с това. Ето това в момента е голямото обединение. Да, да, да. ГЕРБ. Тук са и ПП-тата, ДБ-тата. И всъщност това ни управлява. Това а то тръгна от противопоставянето. Точно така. Други кръгчета ще рисуваме. Има ли смисъл? Има. Защото твоята схема е много добра, но тук липсва нещо много важно. Цялото това нещо, аз се надявам да е без Възраждане. Аз се надявам, имам право на моите сметки. Имаш, разбира се. Не, аз... Цялото това нещо Туризма. Се обединява само, особено на местни избори, в един принцип. Има за усвояване пари. Бюджет на общината, има и европейски проекти. И тук вече, както ви нарисуват тия 4-5 кръгчета, нали, няма никакво значение кой къде е. Защо те казват, ти ще ни гласуваш на нас 100%, от ние иначе ще ви гласуваме това. Те се разбират и дори когато нали, не искат да им личи, не си отиват до туалетен, така казват ти. Нормално. И всъщност те са един огромен кръг от интереси и разпределяне на готовите пари. Затова почвам да твърдя, че готовите пари от Европа са най-вредното нещо. И малко и нека да завършим. Не, искам аз да го завърша. Добре. Тук не, се получа, появява се една звезда и я наричаме независима звезда. Разбираш? Да. Някой си Цветлио Витков. Ама много загубен панкар, дето псува и пее. Панкар не е. Панкар, знаеш къде идва пънк всъщност? От Бакук. Не, от, така ли ще ми говориш? Всъщност пънк, малко хора знаят от къде идва пънк. Думата пънк идва в началото, когато са били пънка, идва от германски продуценти в Англия. Те почват да се плюят в лицето. Така ли? Тия младите, които са, много се плюят. Обичат, плюят. Един плюят, другия и се плюяли много в лицето и оттам почне да си викат един на друг пънк. Да. И затова и тръгва е тази. Еми, така тръгва да. Думата пънк. Оттам идва, а не само от музиката. Да. Така че аз не плюя никой в лицето. За мен плюят камилите, жените и други. Да. Да. Не, казвам, че тебе те плюят. А, да плюят. Казах, че се появява една звезда, която казва, аз смятам да успяват да влезе за малко вътре, не играе с никой и после те я изплюват. Това, за което говориш. После те я изплюват и му остава една стигмата, която е свързане с десетата, предположение, че те лансират човек внук на десетата, свързане с субсидии, твърде много пари. Да, това е друго, много лесно. Да. Това е същата концепция, че 4000 лева взимаш. Ти знаеш как? Хората си, ти взимаш пари от субсидия. Как ще ги вземеш тия пари? Днес аз си говоря, тук си по една обява и той вика, ако ти си Карбовски, значи имаш пари. Вижте, то се върти тази концепция, нали? И да имаш и да нямаш, това е като продажбата на дини на пазара. Идва Карбовски, те дигат цената, те не са сложили цена, нали? Е нормално, виждате, познат, известен. Така казвам, че се появява една звезда, влиза вътре за малко, не играе с никой. Ти успя ли да се облагодетелстваш? Ако може да докажете, че той се облагодетелства, докато е бил. Да, дори след това, дори преди ако това. Ако може, извадете го и аз млъквам и той млъква и всички отиваме в канала. Но ако не можете, защо се почва субсидия от 30 000, много пари си вземал. Мерцедес, С-класа, много. Ели беше Е-класа. С-класа беше. С-класа, да. Това кой го пусна? И тук ще отбележа нещо много важно. Това тръгна откъде? От Уикенд. От Уикенд. Не го ли разработи нататък? После го разработи Слави. Някой път хора, които би трябвало да са съюзници, те се цакат взаимно. Това не го разбирам аз. Аз също не го разбирам. И не мога го разбера и до ден днешен, но мога да кажа само едно нещо, Марто, че когато един човек не е доблестен, той не е доблестен в поведението си. Значи, ако до вчера някой ти е бил приятел и след това тръгна да те плюе без причина, без видима причина, това за мен не е достойно поведение и такъв човек не е достоен. И
Слави си го показа. Ние знаеш, че воювахме с него много време в медиите. И какво воювахте? Това е много интересно, че нито той, нито ти спечелихте нещо. Не, той не може да спечели. Как може да спечелиш, като си хванат за... Поръчен ли си бил? Не говоря за Слави, по принцип. I don't know. Това е едно, те излизат такива публикации, които трябваше да ти ги съдиш за всяка една публикация. Осъдихме ги, да. Осъдих ги, между другото, осъдих уикенд. Осъдих ги. Еми... Обаче, какво е това, че си ги осъдил? Те си продължава, човек. Троловете, системата с биене на несистемните играчи е толкова съвършено добра. Значи тя обхваща социални мрежи, обхваща всичко. Пускат и троловете, почват да те докладват организирано, че в твоята страница има violence, има sexual... Да, мръсни думи. Да, е, да, и те махат. Но, да ти кажа, каквото и да стане, тази схема ще продължава до момента, според мен, до момента, в който на по-висше ниво, да кажем, международна политика, нещата не загрубеят и нещата не отидат на майната си. Виждайки какво се случва, нали, всеки един месец напрежението, война в Украина, сега започва война в Близки изток, ще има тези войни, това напрежение, което е събирано през годините, се освободи и ако някой си мисли, че ще живеем така, както сме живели допреди, не. Моята прогноза е следната за политиката. За кмет, кой ще изберете? Няма значение за София. Дали ще е Терзиев, дали ще е Хикемян, дали... Не и вие ще го изберете, както и да е. Но кмета нищо не управлява без мнозинството в общинския съвет. И това трябва да го знаете, това е най-елементарното. И даже бих казал и кмета да е господин Терзиев, най-добре се срещнат в СОСа, второ и трето главно. Защото господин Барбалов е също кмет по финансовата част. Кой е Барбалов? Зам кмет по финансите. Той от коя партия? Той не знам. От ГЕРБ ли, от нея. Аз па не знам нито Барбалов. Чувал съм нещо. Да, и аз. Така че не е важно кой какъв си. Важно е как ще насочат остриятата срещу тебе. Срещу някои ги насочват, срещу други се мълчи. Така че ако господин Барбалов от ГЕРБ е син на генерал Барбалов, който е интересен, наистина голям човек, е бил господин Терзиев на трето, какво? Защо за един се говори, а за другия не се говори? Ага. What the fuck? Аз разбирам от твоите думи онова, което виждам и по големите медии. Ние просто чакаме Тръмп да ни освободи. Помниш, имаше едно време. Не, ние сами няма да се освободим. Сега дядо Доналд ще ни освободи. Никой няма ни освободи. Свободата никога не идва даром. Никога не идва даром. Или воюеш за нея и чакаш или те трепат, или ще живееш и ще пасеш, какво ти ядат да пасеш, ще те доят и ще слушаш. Да. Това е. Така че моята битка си продължава, аз няма да спра. Аз ще ви кажа нещо. И стига с темите, само да, моля те, само секунда, стига с това чист въздух. Ние ще оправим проблемите на чистия въздух, ще оправим колите, ще оправим това, какво ще паркиране, как ще оправите чистия въздух? Защо отмествате темите постоянно? Винаги трябва да гледате основното, най-важното нещо, извора. Казано е, за да разбереш едно нещо, следва и парите. Столична община има бюджет. 2 милиона и половина. Милиарда? 2 милиарда. Милиарда. Да. Там е зарито кучето. Заради? Зарито кучето. Оттам мислете къде се разпределя този бюджет. Да ги виждате в София тия 2 милиарда някъде сложени, да, в тротуари, в по-модерни... И нека сме реални хора. Нека сме реални да си правиме, да кажем, да, това е ситуацията. Тези хора управляват, тази система управляват добре, дайте да помислиме, да решаваме проблемите, а не само да въртиме в кръг и да заблуждаваме хората, ще оправим чистия въздух, за нас е важно паркирането. Боли ви за паркирането, боли ви за чистия въздух. Важно е то е да се усвоят средства. Аз ще ви кажа нещо много важно, което е обнадеждаващо. Аз пък съм спокоен, защото случва се, не случва се, върти се един и същи кръг хора, идват нови, влизат в този кръг, нали? Но аз ще кажа да живеят несистемните, защото винаги имаме несистемни и онова, което е спасило нацията, винаги е било несистемните хора. Хора, които отиват да арестуват капитана на кораб, е така от никъде. Да. Правяки се на градинари. На градинари, да. Да.
хора, които са несистемни, вместо да служат в църквата, те излизат и почват да правят комитети, за да могат да дадат живота си за тази държава. Несистемните. Много е трудно да се разбере от системните обикновени хора, че само несистемните могат да ви оправят. Това е мое политическо верою вече. Те не оправят нищо. Те не оправят, както по принцип. Не. Но несистемните са с шанса на електората да се разбълни като това блато, да се види какво може да се направи. Да ти кажа и най-малко да разбереме какво се случва. Защото нашите медии, моите колеги, доволен ли си от тях? Как се отнасят към Светлин Витков, моите колеги, медиите? Абе, те непрекъснато говорят, чистия въздух, вие как се чувствате, е такива неща. Супер съм. Марто, знаеш какво каза им приятел? Знам, бе, аз ти сигурам се малко да смени леко напрежението с по-леко. Знаеш какво каза един приятел, е много прав. И го питаш, знаеш какво искам? И му кажи, искам справедлив тиранин. Спрях така и се замислих. Наистина така се замислих. И всъщност така е управляваме новини. Справедлив тиран. Но знаеш кой го играе справедлив тиран в момента? Бойко Борисов е справедлив тиран. За много хора, особено по провинцията, в феодално значение Бойко Борисов е изключителна фигура. Селата е брутал. Тежко е. Да. Селата е брутал. Обаче имаме държава, която приема Унгария. Защо? Ето ви един хубав пример. Унгария. Да, колко справедлив един тиран, при положение всички емигрират и никой не ражда. Ето това да ви кажа. Справедлив тиран, ще го обявя. Живко беше справедлив тиран, защото имаше демография, произвежда се народ. Абе, ти тогава е манил този сотзвест. Стига, не мога и понасим. И като се, ей, тази Ваня Григорова гледах вчера, точно и се спуках от смех, дето обяснява. Корупцията е капитализъм. Никакви гщуротия, бе. Хора, подготвите ги тия... Тия кандидати. Не само с... иска да върне социализма. Да, иска да върне социализма. Подготвите ги, слагайте им по едно. Толкова се борихме за капитализъм, Ваня Григорова. Какво става сега? И какво в София ще бъде не капитализъм, ще бъде социализъм, ако тя дойде на власт? И как ще стане това? Глупости на търкалета върта. Нека сме реални първо. Когато сме реални, тогава почваме да виждаме проблемите и почваме да търсим начин да ги решим. Въпрос, кой номер си? 64. Не си 69, 64. 60. Знаеш какво е 96 стойка? Какво е? Като 69, ама с гръб. нека да не раз... Имаш ли 64? Да. Кой? Колко представители в СИК-овете имаш? Не в СИК-овете, ами в... Няма. Нямаш нито един? Няма. Всеки... На машините годините... вярваш ли? Не. На другите? Не. На хартията вярваш ли? Не. Да ти кажа, СИК-овете, това е също една система, която е в СИК-овете, нали? Наблюдатели, застъпници и представители. Цената 2011 година беше около 50 лева, после 60, после 100, сега мисля, че са към 120-150. И ми виж каква е инфлацията голяма за 10 години. Тройно. 300%. И какво е това? Еми, какво е това, за да намериш човек да... за тебе ти е скъпо, да. Тебе ти е скъпо. Не на мене тук. Да имаш 12 000 секции в страната, ако искаш да покриеш, 12 000 секции... По 100 лева. Пе, 100, да. Не, ти трябва да дадеш и на тия, дето са посредници, по 150. Дето ги организират, по 150. Да ми стай по 200. Не, нека да го сметнем това още един път. 12 000 по 100. Представи, че сме голяма партия. И имаме такъв харч, това е реален харч, нали? Те са 12 000 сика, нали така? 12, около, да. Ти защо по 100 лева да имаш по един застъпник? По един, да. Имаш право двама. Ме и един, да. Няма да харчи много пари. Значи добавям тук две нули. И това се оказа, че само за... 1,2 инжекции. 1 200 000 е само за твоите застъпници. Точно така, но това, 1 200 000, ти трябва да им занесеш и храна, да им дадеш сандвичи и такива работи, така че нещата отидат към 1,5. За да промислиш темата, за да си защитиш тезата, за да защитиш интереса при самото гласуване, да не ти подменят или драскат по бюлетините, тебе трябват 1 200 000. Ако направим... гати демокрацията. Супер. 1 200 000. Ти виждаш някой път толкова пари на куп? 1 200 000. Еми, здравей, здравей. Просто... Значи, това е едното. А да минеш през кампания, социология и така нататък, ти трябва да е на около... При беше 4, беше сметано 4. На една от последните 6. Кампании, сега когато ПП и така излизаха напред, една от партиите беше казала, имате безлимитен бюджет за кампания. Беше казала, безлимитен бюджет. Безумно. Правите плакати, плащате на който трябва. Само и само да тук да не... И успяха.
с този безлимитен бюджет те успяха. Когато ми се подигавате мене, че говоря тук за пари и викам дарете в революти в PayPal, вие разбирате ли, че само големите партии плащат по 1,5 милиона само за хората, които там им следят интереса да не се прецака някоя техна бюлетинка. По 2 милиона се слагат, защото двата, ако сложиш по 2 човека... На 2 милиона и 400 хиляди отиваме. Да, обаче тия 2 човека в секция това са ти 24 хиляди гласа сигурно. Не го забравя. Виж какви сметки, колко може да смята това панкар. Не трябваше да наричам панкарник. Наричаме както искаш, викай ми такси. Що си весел? Защо да бъде такъв? Защото животът се не мина в идеята. Абе, какво стана? Нали се борихме срещу соца, борихме се, свалихме го това Луканов, това Виденов. Биха ни, пяхме, подигравахме се. Май не ги свалихме много, а? Не. Май не много. Не. И он е изпя, комунизма си отива. Да, то същия, който комунизма си отива, после, моля ти се, като за кой ще гласува Васко Кръпката? С огромно уважение искам да го питаме. Васко, за кой ще гласуваш, бе? За Иван Костов, за кой ще гласува? Той винаги гласува. Иван Костов самия каза за Васил Терзиев, че там не виждал някакъв добър кандидат. Той го каза така. Не Иван знам, Костов ще малко зрението, може би зрението му. Еми, трябва да му, и той явно не искам да разбера нещо. Васко Кръпката дали е гласувал за Васил Терзиев. Защото в това се изразява моя преход и тая велика музика блуса и цялата идея, идея за СДС, за който крещяхме, скачахме. Да. И сега в един момент Васко Кръпката гласува за Васил Терзиев. Еми, така свършва живота, според мен. Е, така си свършва Васко Кръпката. Да го питаме Васко Кръпката. Имаш ли му телефона? Гнус ме. Що? Не. Васко не е лош човек, що? Не бе, не казвам къв. Просто ме е гнус да говоря с него. Не обичам нечистоплътни хора. Еми, какво? Всеки има правото на мнение. Това е моето мнение. С това... Мисля, че... Некво голямо разделение има. Не. Понеже си, трябва да търсиш път към някои хора. Мартин, трябва да може да се говори, защото те ни забраниха да този разговор. Може да говориш с всички. Само, че с хора... Бъдете ли телефон на Васко Кръпката? Които са лицемери, с хора, които са забравили къде се намират високомерни и с хора, които са фурни и джийски лопати, няма какво да водиш разговор. И аз вярвам, че един ден глас народен ще стане тогава силен, когато се съберем повече луди хора като мен. Защото само лудите наистина вършат работа. Нормалните не стават за нищо. Нормалните седат и слушат и най-тъжното нещо в българската реалност, едни хора, които стоят, гледат телевизия, слушат, гласуват, само че те само гледат, те са като воайорите, които гледат всичко, какво се случва. Оф, сега, за какво да гласувам? Воайори е много високо. Иначе като се появи, някой почва да го псува, нали? Да. Хора, водени за носа от медиите и живеещи живот, в който не решават нищо, не се опитват да решат нищо, а просто по-добре да си траеме, защото може да стане по-зле. А то ще стане по-зле, като си траеш и ецит. Намерим телефон. Имаме ли телефон на Васко Кръпката? Не искам никой да е обиден от разговорите, защото най-страшното за мен е всичко това е резултат от липсата на разговор. Жълтопаветните вече не говорят с мене. При положение, че заедно легализирахме ЛГБТ движението, защото бяхме либерали, защото имаше егоист. При положение, че заедно скачахме срещу комунистите, в един момент те започнаха си правят техни НПО-та, малките партийни организации, които работеха в една друга посока. В момента, който се подиграваш и ги питаш, бе, какво стана, и те започват да те мразят. В момента, който Козилата каза, не ми публикувайте нещата, при положение, че ние заедно борехме Борисов 20-та година, примерно, разбираш? При положение, че, примерно, хора, които си е говорил с тях, в един момент се намразваме, ние се смразяваме. И това смразяване не дойде от мене и от тебе, според мен. Не. Това дойде от идеята, ние имаме линия да защитаваме. Те имат линия да защитават. Нашата линия каква е? Нашата линия каква беше? Да махнем комунизма до капитализъм. Да. А това, което вие правите, е чист комунизъм, пичове, копелете. Не е истина. Вие защитавате някакви тези идеи, които отнемат реалните проблеми на обществото от дневния ред и покрай това получавате някой жалък лев. Мен ми е интересно. И веднага те обвиняват. И последно, да. 4000 влизат тук и затова той така говори срещу нас. А не, при вас колко влизат? Те да си борят какво влиза и колко. Много ми е интересен и друг въпрос. Защо бе хора, нали? Като са геовете, трябва да са по-така, по...
Нежни. По-нежни хора, по-нежни. Да, по-спокойни. По-спокойни, да. По-нежни. Веганите трябва да бъдат... Вие не по-смирени. Месо, трябва да бъдете по-смирени. Изведнъж някакви зли вегани и зли гелове от всякъде изпълзят. И дай ще така... Ти ни обиждаш. Викам, и не искам да ви обиждам. Наистина не искам да, ви обиждам. Ма дайте ми определение как да се обърна към вас, за да не се обиждате. И разговора спря. Тишина. Ама... Да. Некато те искаш те нещо... се разказва за тях. Това е проблема. При мен оттам тръгна. Метафори, вицове, не е хубаво. Не, това е някаква... Значи може да се подиграте на хората с чула, ама ние не мога да имаме вицове за гей. Апа за веган вече съвсем страшно стана. Това в момент става гей-фашизъм. Да, и това сега, как да го пуснем сега? Не го пускай. Фашизма е доста неприятен, независимо какво има отпред, без защото значение. Не мога да кажа какъв е фашизма. Да, това да. Е характерно за фашизма. Ама там всичко е, да, и тия другите са, ще ги стрепеме. Ама... Да. Не трябва да се трепеме. Ще си получи заслуженето, още малко да, ти остана Карбовски. Още ще видиш. Как бе, ти ли бе Бокук, ти ли бе, аз като дойде, като го видиш този човек, като го срещнеш, и той е такъв, ама аз, чакай бе, нали беше, да. Нали? Не, аз. Иначе на клавишите сме силни. Та, да сме живи и здрави. Твоята една минута към твоите избиратели. Давам го на всички, които идват тук. Чаках Васил Терзиев, чаках Екимян, не дойдоха, така че който се обади, го пуснахме. Моята минута към избирателите. Ти имаш избиратели. Ако? Много тъпа шега, извинявам се. Отиват ти между другото. Тъпата шега ти, но баш ти пасва. Каквото искаш, бъди свободен. Дами и господа, гласувайте, просто не оставайте на медиите, на социологията да ви манипулират главите. И за да не бъдете прости, се образовайте, защото само образование може да подмени нещо в своя живот. Простият човек реди плочки, реди камъни, не че не се плаща, но не е хубаво. I don't care. За мен... Битката продължава и ще продължи, докато не променим този вид модел. Това е. Нищо велико не мога да кажа. Аз ще променя. Няма промена. Вие ще промените. Аз съм ваше отражение. И когато ставаме повече, тогава промяна. А за сега, цъкайте мишката. Аз съм Мартин Карбовски. Тук беше Светли Витков. 64-ти номер е той. Благодаря ти, че дойде. Видя ли, че ти се откажеш? Ти ми пишеш, дай, може ли? Викам, дай на колев, ти викаш, нямам. И аз накрая викам, ами все пак отказа ли се? Ти, добре, че не се отказа. Не се отказа. На колко места си дадоха един час да говориш? Никъде. Да, айде сега да почерпиш. Имаше 8. Добре. Скачи да ходим да... Ти... може ли да кажем за този концерт на втори? Какво? Да, на втори. Аз съм пял със Светли Витков на една сцена и няма такъв адреналин. Ще ме пуснеш ли пак да скочи? Да, на втори. Няма на да ви казвам коя песен, защото ще ни затворят канала. На 2 декември се събираме, може би, последен тътен на българската на музика пънк. От 80-те, 90-те и нататък. Що последен тътен? Няма публика ли? Не, че няма публика. Просто вече дедо Йоцо не сме на... Не гледа вече. Щом нямаш цици и не си интересен или не си под дъгата. Та, на 2 декември сме за сега в Арена София. Хиподил оригинал, контрол оригинал, нова генерация, ревю, Милена и Колю Гилни ще бъдат, нали, гости в ревю и нова. И това е контрол, така че ще бъде 2018-та. Последно се събирахме такъв вид. Беше велико, разцепващо. Наистина разцепващо. Заповядай, ти заповядай, на сцената знаеш, ще изпееме. Не съм умрял, ще знаеш за твоята бюлетина миризлива. Ще знаеш.